Давай, давай. На! Хартко, ти се удобно. Хайде, Харче. Фана го да е. Ела. Убав е, оттатък му дай камъка, вътре в дълбокото. Дълбокото му дай. А по-малък камък, бе. По-малък камък някой. Той сега не сте. По-малък, бе, той е много голям, ти много вътре му дай. Той ще извади малко. Айде. Не съм. Как се набира? Няма дъно ли, бе? Айде. Харче, какво е в това момче? Его, Харче. Айде. Не, чакай. Труп? Това е видра, бе. Да. Ела, бе, моята видра. Дай камъка, че нямаш ловени. Пусни го долу. Айде. Пристъп. Успокой се малко. Него! Направо кът водолазък мурка, бе. Кът водолазък мурка. Каза. Не, няма. Харче. Ти трябва така да търсиш там. При малко, готов ли си? Виждаш ли го? Готов ли си? Какво става, моето момче? Ела. Почивка малко. Малко почивка. Виждаш ли камъчето? Виждаш ли го къде? Де го камъка? Де го бача? Виждаш ли го? Drži камъка. Камъка. Айде. Взимай го. Давай там. Муркай се. То с малкия ли ми извадя? Малки ти хвърли аз. Сега ако се тръскаш, Харт, направо те признава, не! Айде. Айде, въди го. Този голям, пусти. Айде там, много. Тупа, толкова има тук. Айде пак. Айде, Харче. Ще го вземеш ли камък? Айде. Много яко са гмурка. Так? Нека. Браво. Замъкна го там. Ще го замъкне вкъщи. Айде.